Сега продължаваме напред с следващата ни тема. Водещата туристическа германска компания обяви фалит, FTI. Туроператорът, който е трети по големина в Европа, е подал молба за банкрут, което създава напрежение основно в Турция, където фирмата традиционно води немски туристи. Оказва се, че у нас в момента има летовници, които са пристигнали чрез именно тази фалирала фирма. Има ли притеснения от страна на хотелиерския бранш? Ясно ли е как почиващите вече в черноморските ни курорти немски граждани ще се приберат в страната си сега? Това ще ни каже Цеца Алексова. Цеци, здравей! Здравейте, според информация от Германия, само около 15 000 немски туристи са планирали това лято да почиват с този туроператор в България, като малка част от тях са в Слънчев бряг и по-голямата част в комплексите около Варна. Но има ли напрежение след фалита на туроператора? Сега очаквам отговор на този въпрос от Пламен Копчев, който е председател на Съюза на собствениците в Слънчев бряг. Здравейте, господин Копчев. Добро утро на всички. Напрежение няма. Напрежение няма, защото в момента ние нямаме голям капацитет от туристи на FTI. Към момента, примерно, във вашия хотел колко гости има и как ще се отрази фалита на тяхната почивка? Ще бъде ли прекратена предсрочно? С какво ще се прибере? В нашия хотел напрежение, аз отново повтарям, няма, защото ние имаме 6 или 7 туриста от FTI. Това е много малък брой. И в комплекс е малък брой туристи. Няма да се отрази на тяхното пребиваване. Първо, ние имаме авансови плащания. Второ, бяхме уверени от фирмата, че за всички туристи се водят преговори с друг голям туроператор, който да поеме пакета на прибиваващите туристи и тяхното завръщане. Тоест да са сигурни всички, които са тук, че ще има с какво да се преберат, а не както преди няколко години при фалита на един друг туроператор голям, когато летището в Бургас беше препълнено с туристи. Да, абсолютно е така. Но този друг туроператор беше най-големия в света и тук той имаше отдавна позиции. Съвсем друго положение беше. Сега е много по-спокойно. А тези суми, които трябва да получите вие от тези туристи за техните почивки, от кого ще бъдат компенсирани? Има ли вероятност, опасност вие да не си получите пари? За сега яснота, пълна яснота няма. Уверяват ни, че аз пак повтарям, пакета на прибиваващите ще бъде осигурен от друг туроператор. На тези, които имат записвания бъдещи туристи, застрахователния фонд в Германия, застрахователен фонд пътувания, те ще поемат тяхните смисъл, тяхните финансови отношения. Да, ще им бъдат върнати парите. Така или иначе, доколкото стана ясно, този туроператор основно оперира на пазар Турция. След като в Турция вече няма да има такъв голям приток на немски туристи, има ли пък вероятност тези туристи да се насочат през друг оператор към нашите хотели тук? Съвсем възможно е. Съвсем възможно е. Оперират не само с Германия, те оперират с Франция, Австрия, Швейцария, Холандия, но предполагам ще има и отлив от страна Турция към България. А ние готови ли сме да приемем една нова порция туристи, които в един момент не сме очаквали? Винаги сме готови. България има потенциал да приеме тези туристи. Благодаря ви, господин Копчев, за този разговор. Както разбрахте, немските гости, които са съвсем малка част тук в няколко хотела в Слънчев бряг, няма опасност тяхната почивка да бъде прекратена. Водят се преговори за това кой ще ги извози обратно към Германия и най-добрата
може би новина в целия разговор е, че ако все пак има пренасочване на немски туристи, тук хотелиерите в Слънчев бряг са готови да приемат нови гости. Благодарим ти, Цеци, за тази информация. Има ли рискове пред родния туризъм и какви са правата ни като потребители? Продължаваме темата тук в студиото. Заедно с Антоан Атанасов, адвокат към активни потребители. Здравейте и добре дошли. Той е в студиото. Здравейте. А професор Румен Драганов от Института за анализи и оценки в туризма е на пряката ни линия. Здравейте, професор Драганов. Радвам се да ви видя. Надявам се и да ви чуя. Да, добър ден. Добър ден. Ще си позволя да започна с вас и да ви попитам много накратко. Всъщност, рискове има ли за българския туризъм от този фалит на тази германска компания? Да, значи никакви рискове няма за български туризъм. Много добре организирана е процедурата, която е в Германия. Фирмата съвсем нормално е подала фалит. Очакваме фалити на други фирми от същата група. Това те го обявиха най-спокойно. Фактически гаранционният фонд на Германия поема всички туристи, които в момента са на фирмата, те ще продължат да бъдат обслужвани и те ще приключат своите пътувания, така както е по договор. Всички бъдещи туристи на фирмата, депозитите, които са внесени, те не са платили цялата сума, но депозитите, които са внесени, те са запазени, те ще им бъдат върнати или могат да бъдат пренасочени към други фирми. Знае ли се колко, какъв процент немски туристи е водила в България точно тази компания? Значи като процент от ден, те имат 200 000 туристи, нали, общо взето сега в момента по света, нали, на различни дестинации, но като процент той е много малък. Ние не работим с тази фирма активно и освен това общо взето не са застрашени другите немски фирми, с които в момента работим. Добре, давам думата и на адвоката Танасов. Ако има какво да добавите по отношение на потенциалните рискове за страната ни, направете го. И веднага след това моля да ни кажете като потребители какво е хубаво да знаем при една такава ситуация, защото се хващам за думите на професор Драганов, който каза, че ще има и още фирми, които ще фалират в близко бъдеще. Съвсем възможно е. Съвсем възможно е, тъй като те са един голям, те са гигант все пак. И по веригата се някой също ще изгори. Така че риск от към немската страна няма, тъй като те там работят на принципа на фонда. В България по българския закон работим според застраховки. Нещо, което носи по-голям риск от, да кажем, както е в Германия с фонд. И нещо, което трябва да се спомене е, че в България, когато става въпрос за подобна процедура на несъстоятелност, всеки туроператор и туристически агент, той има някакъв лимит на отговорност, която застраховката покрива, което всъщност е големия риск тук, защото ако някой малък туроператор с малък оборот, тъй като застраховката се определя според оборот от предходната година, реши да направи нещо по-голямо и влезне в несъстоятелност, има вероятност хората да не си получат всичките пари, тъй като застраховката няма да успее да ги покрие. И тук стигаме ли до онзи гаранционен фонд или то е за нещо съвсем друго? Така, спомням си, че голяма дискусия се водеше за този фонд. И в настоящото предаване ще подгреем тази палачинка, защото в крайна сметка този фонд е изключително от полза за хората и доколкото разбирам и бранша иска да се въведе този фонд. Така че считаме, че този фонд всъщност е най-голямата гаранция, която един потребител може да има. Тъй Добре. Като покрива всички рискове. Професор Драганов, защо този фонд все още го няма и защо само го коментираме в студията? Аз си спомням, може би преди година вече да е станало да отново беше така избояла тази тема. Не за първи път, пак подчертавам, преди година. Да. Преди година отново избоява. Тя всеки път, както и сега, нали, когато има фалит на туроператор, където и да е по света, избоява. Темата е повече от 20 години. Законът за туризма, който 2013 година празнува 10 години без да реши този въпрос. Защо? Защото има много интереси и от една страна и от друга страна пълно неразбиране от страна на българските туроператори, които се занимават с изходящ туризъм по отношение на това каква трябва да бъде тяхната отговорност и как те са длъжни, не само длъжни, то от, как да кажа, от професионално, от етична гледна точка е, че те трябва да направят веднага
гаранционен фонд, такъв какъвто е в европейските страни. Те твърдят, че са изучили всички практики, но да ви кажа колко е просто. Просто фонда казва следното нещо. Парите са парите на доверителя. Когато вие сте дали някакви пари, да кажем, да отидете на екскурзия в Египет 1000 лева, това са вашите пари и вие ще получите обратно или 1000 лева, или пътуване до Египет, така както ви е по договор. А тук сега има едно манкиране между туроператорите, ама ние трябва да направим предварителни плащания, хотелите не искат предварителни плащания, ако нещо се случи, ние не можем да ви върнем тези пари. Гаранционният фонд казва, няма такова нещо. Дали сте 1000 лева, това е също като отидете да си купувате обувки в магазина. Вие давате 300 лева за обувки и получавате обувки. Ако на вас ви върнат обувките без връзки или без подметки, какво означава това? Значи, туроператорите трябва да знаят, че те етично са абсолютно задължени пред българските туристи да изпълнят това, тази директива на Европейския съюз. И тук е виновно министерството, всички предходни министри, за това, че те, така, за да угодят на хора от туроператорския бизнес, тъй като имаме и заместник министър, който е туроператор, те толкова време тупкат топката на едно място и в момента лично аз, нали, като все пак човек, който се занимава толкова дълго с историята на туризма, аз не съм видял черно на бяло какво предлага министерство или какво би могло да предложи в частта гаранционен фонд. Казвате, че този гаранционен фонд не се е случил до момента и не е създаден заради редица интереси. Искам да ви попитам конкретно, кой има интерес да няма гаранционен фонд? Не ви питам в конкретика на имена, а по-скоро кой сектор, коя част от цялата картина като участник в българския туризъм няма интерес това нещо да се случи и защо? Да, казвам ви. Значи, става въпрос за функционална неграмотност на туроператорите. Значи, водещи туроператори, включително в управителни съвети, твърдят, че гаранционният фонд, тъй като чуят фонд, мислят, че става въпрос за някакви пари, които някой трябва да даде и те трябва да стоят в някакъв фонд. И казват, държавата трябва да даде поне 30 или 50 милиона в този гаранционен фонд. Ама каква държава? Ние говорим, че парите са пари на доверителя. Значи, фондовете, които се създават по света в Европейския съюз, е общо взето от специална, създадена с закон асоциация на туроператори, т.е. само тези, които членуват в тази асоциация, могат да извършват чартерни полети, тъй като това не засяга всички туроператори. Това не засяга входящите туроператори, това не засяга тези, които предоставят земни услуги, т.е. ние първо трябва в закона да ги разделим на три. Туроператори за изходящ туризъм, туроператори за входящ туризъм, туроператори, които са консолидатори на легла и предоставят земни услуги. А тези, които са за изходящ туризъм, има такива, които няма такива пътувания, няма чартерни пътувания, които трябва да връщат туристи обратно, да репатрират туристи и такива, които имат. Така че има малко да поработи. Това е работа само на министерството и казвам веднага на заместник министър, който 10 години е заместник министър в това министерство, който е туроператор. Значи това забавене си има име. И второто нещо, което е, значи трябва да знаем, че в този фонд вие заделяте процент от оборота. Вие декларирате оборот като туроператор. Примерно казвате, моят оборот ще бъде 10 милиона за следващата година и фондът ви слага ръка на 10%, т.е. 1 милион, иска писмо от банката, с която работите, че вие няма да падате под 1 милион в банката. Т.е. това са вашите пари. Вие върху тях получавате лихви. Вие не плащате нищо. Вие не оскъпявате туристическата услуга, както е сега. Плаща се за страховка, която практически оскъпява туристическото пътуване без никакъв смисъл. Европейския съюз не иска такова нещо. И тогава, когато вашите пари стоят в банка, както е сега случая с FTI, т.е. FTI има 200 милиона в гаранционния фонд. И те са абсолютно достатъчни да върнат веднага да компенсират тези туристи, които имат по света. И да се разплатят. Това, вижте колко звучи е просто. Логично. Звучи наистина логично. Без да съм специалист, разбира се, и експерт в областта на туризма. Адвокат Атанасов, какво мислите вие? Това е най-добрият вариант за потребителя, тъй като и господин Драганов каза, то няма да оскъпява дори и продукт. Това е най-добрият вариант, който ние можем да предпазим потребителите. Защо според вас не се стига до създаването на този фонд? Чухте гледната точка на професор Драганов. Активни потребители, не веднъж говорите и защитавате така интересите на българския потребител. В този смисъл споделяте мнението, че е необходима някаква подобна гаранция. Абсолютно.
Ами вижте, причините са много. Последните няколко години виждаме, че имаме политически проблеми. Опитваме се да се установим нали, политически, да имаме стабилно правителство и така нататък. Но вижте, в крайна сметка, рано или късно това ще се случи. И то зависи от всички нас. Ние като потребители, включително, ние винаги казваме, бъдете активни, дори пишете на министерството, кажете, ние искаме гаранционен фонд. Два реда да са. Въпросът е, че ние трябва и туроператорите, и ние като асоциация, и самите потребители да настояваме за такъв гаранционен фонд. Добре. Защото са нашите права. Какво ще посъветвате потребителите на финала? Какво да имат предвид при избора на един път туроператор, втори път ползвайки услугата на туроператор, за да бъдат защитени нашите средства, които инвестираме в почивка? Така. Първото основно нещо е да проучим от кого купуваме услугата. Тоест, какво имам предвид? Когато изберем някой туроператор, вземем му търговското име, отваряме в търсачката и пишем за регистъра на регистрираните туроператори и турагенти, за да направим проверка дали този туроператор или турагент има застраховка. Много е лесно. Пишем фирмата, излиза, има ли застраховка, няма ли, за каква сума. По този начин ние знаем, че няма да отидем някъде на почивка без застраховка. Другото нещо, което е, когато сключваме договор, туроператора трябва да предостави копия от застрахователния сертификат. Принципно, той е задължен не по-късно от 7 дни от началото на пътуването, но е хубаво ние да го изискаме още при самото сключване на договора, този застрахователен сертификат. Добре, благодаря ви, адвокат Атанасов. Радвам се, че бяхте тук с оглед на информацията, която дадохте. Надявам се да е била полезна за нашите зрители. Такава е целта на този разговор, който правим. Професор Драганов, да завършим с вас. Разбира се, темата за гаранционния фонд ще я продължим и ви очаквам в студиото много скоро. Може би ще е хубаво, когато вече имаме ясната и политическа картина и евентуално, подчертавам, евентуално редовен кабинет, който да се сформира след изборите в неделя, ще бъде още по-конкретен разговор ни с насоки към бъдещите управленци. Прогнозата в процент за ръст или спад на летния сезон искам да чуя от вас. Обичам да си говоря конкретно в числа и винаги ги предоставяте вие, защото следите данните. Прогнозата каква е, която имате в института към днешна дата за летния сезон? Ами, за сега се движим с около 4% ръст, може да бъде малко по-голям. Това малък ръст ли е на фона на изминалата година? Обикновено сякаш си говорим за над 10%. Да, сега казвам 4%, ние сравняваме с 2019-та. Миналата година, честно преди казвам, COVID. Не ни интересува. Ние говорим с най-силната година преди COVID-а, т.е. миналата 2023-та година завърши с много малък процент над. Ние имахме 75 000 туристи влезли повече в страната на фона на 12 милиона 550 000 през 2019 година. Сега очакваме около 12 милиона и 700 000 да влезнат в страната. Благодаря ви, професоре. Тоест, годината, летния сезон ще бъде по-добър, отколкото изминалите години. Благодаря ви още веднъж, професор Румен Драганов от Института за анализи и оценки на туризма и адвокат Антуан Атанасов от Активни потребители в разговор в студиото. А сега, уважаеми зрители, отиваме към една реклама и веднага след това ще си говорим за идеята за онлайн матури, МОН с пакет от предложения за промени в образованието.